възможност. Уважаеми родители, уважаеми колеги, госпожо Петрова, защо сме различни? Това е една игра, в кавички, на природата, резултат от еволюцията. И природата ни води към едно усредняване, така че за да контролира всичко това, което се случва в самата природа. И когато ние решим да измериме основни личностни характеристики или индивидуални характеристики, например, ръст, тегло или личността като интелигентност, емоционална стабилност, личностна тревожност, ние се разпределяме по един закон, който е наречен закон за нормалното разпределение. Като около една средна стойност са събрани максимално количество, 68%, близо 68% от хората. В дясно и в ляво синята зона, в която са събрани хората, около средната стойност, която синя зона показва нормата по дадения параметър, в ляво и в дясно стоят съответно в дясно хората с висока стойност, а в ляво с ниска. Нека да вземете интелигентността като една обща способност да схващаме същността на предметите, явленията и връзката между тях. 68% са в норма. 16% са с висока интелигентност. Колеги, уважаеми родители, никога не казвайте, че ние българите са по-умни от другите. Само 16% от всички българи са с висока интелигентност. В Китай също са 16%. Само че от 1 милиард и 500 милиона 16% са значително повече от умните в кавички българи. Имаме, разбира се, и 16% от популацията, които са с понижени интелектуални възможности. Това е природата. Не можем да избягаме от този закон. Затова е наречен закон за нормалното разпределение. Ако съберем много-много хора и ги измерим, те ще се представят по този закон. Ако вземем емоционалната интелигентност, по същия начин, ако вземем личностната тревожност, също ще бъдем представени по този закон. Ето ви ръста като индивидуална характеристика. Представител на лявата част на ниската норма, представител на високата норма. Някъде между тях са всички ония, които са в синята зона. По същия начин изглеждаме по всички индивидуални или личностни характеристики. Какво се случва с образователната система? За кого са пригодни тези учебници? Към кого е ориентирана образователната система в масовото училище? И тук много добре беше казано приветствието в началото. Ориентирана е към хората в норма, т.е. към тези, които са около средата, около средната стойност. Какво се случва с тези, които са в дясно, с висока интелигентност? Могат ли достатъчно добре да развият в масовото образование своите способности? Отговорът е не. Какво се случва с тези, които са в ляво? С ниската стойност. За тях много често присъствието в масовото училище е травмиращо и те отпадат. Отпадат с травма, която остава за цял живот. А и след това в ролята си на родители много силно влияят и при това негативно на своите деца по отношение на това какво трябва да правят училище и до кога трябва да стоят там. Какво е решението? Аз го чух преди малко и това решение се намира тук, в училище Малкият принц. Решението е индивидуализация на обучението. Обучение в малки групи, отчитане на индивидуалните потребности на обучаемите, така че всеки да може да развие своите възможности до край. Животът има смисъл тогава, когато ние сме в състояние на психично благополучие и на оптимално функциониране. А това означава социалната среда, в която сме попаднали, в даден случай училищната среда, да ни създаде предпоставки да развием максимално това,
което природата ни отделила и ни е дала като възможност. Благодаря за вниманието.